1, 2, 3, 1, 2, 3. И раз, два, три, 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 Дай на тях. Иди приключиться-то, мама. Само да кажат как се казват нашите приятели, да ги запомним, нали? Йоанна и Петю. И Петю. Йоанна, Петю, имахме още един приятел, който свири, той се казваше Светослав, нали помните? Беше на гости тук. Много ни беше приятно да си попеем и да си поиграем заедно. И пак ще дойдем. Ама вие да научите повече песнички. Нали? Айде да ги спратим за ръкопляскане вече. Айде да пляскаме.